transit. C'est un mode de vie. Студент при вас, Давид Риналдо да потърси вашата подкрепа. Може би извадил нещо сериозно за сложно финално изпълнение. Подкрепете Давид Риналдо сега в пърничка от своята машина. On s'en rend compte qu'une fois coincé dans le cercle vicieux, c'est un salut aux anges et aux dangereux. C'est un salut aux jeunes de France, blasonnés de l'opéra. Това беше психозно с една ръка. Супер трудно изпълнение. Et là où ça craint, comme si le palais est commissariat. Ça se parle sur la musique. Sans être alléché par la Работата е изключително сериозна. Поне вие трябваше да го видите много добре и вие да го видите много добре. Невероятно повече. Хвърля контрола от началото. Състезание. Хилфлигър от ляво надясно. C'est à ceux qui rappellent sur le Супер твист направи френският пилот. Покрепите му, за да мога да стане и той световния шампион. Въпреки това, което виждате, е наистина грандиозно, елегантно изпълнение в стил Франция. След Кенгаров, Давид Риналдо, самия той. Според мен това беше много стен патрон, но и в момента виждате започна времето на Дабъл Опън. Дайте му, ако искате от вашите аплодисменти. Дали ще намрази България си винаги или ще заобича България? Зависи само от вас и от него. Посрещна лошо, ръката си, всичко е наред. Докторски екипът може само да дойде. Натисна ръката си, нормално е в този момент. Дайте му малко газ на това тяло, дайте му малко живот. Наранил си е ръката. Давид, София loves you! Всеки момент ще стане.
Не се притеснявайте. Всичко е наред в този момент. Просто това е стандартна процедура. Много камери, много телефони, много айфони. Не мога да ви го обясня на медицински език, но общо взето това е битката за световният шампионат. Нямайте съмнение за това нещо. Както каза един човек на пресконференцията онзи ден, аплодисменти за Давид Риналдо! Най-вероятно щупена ръка ще бъде, разбира се,